В пълната пленарна зала ученици и студенти дебатираха на тема за и против Лисабонския договор. Европейският съюз просперира, защото Лисабонският договор предоставя възможността решенията на Европейският съюз да се адаптират според нуждите на всяка една държава. В този дебат ние ще докажем две неща. Защо шансът за федерализиране е по-голям при Европейската конституция и по-малък при Лисабонския договор? И защо федерализацията е лоша и вреди на интеграционните процеси в Европейския съюз? Символи на Европейския съюз имаме вече, така или иначе. Имаме знаме, имаме химн и хората се гордеят с това знаме и с този химн. Хората приемат Европейския съюз като нещо свое. И косвено от Европейския съюз, като го приемат за нещо свое, когато го слушат на Нова година след своя химн, те приемат и евроидеалите по-лесно и се идентифицират с идеалите на Западна Европа много по-лесно. Председателят на парламента Цвета Караянчева, която проследи разискванията, поздрави участниците в дебата с думите. Във вашите ръце е бъдещето на България. Вие ще бъдете връзката между миналото, настоящето и бъдещето. И каквото мислите и каквото научите, ще го пренесете напред във времето. Във вашите сърца е скътано родолюбието и преклонението пред направеното от предците. Дебатите са посветени на 140 годишнината от Учредителното събрание и приемането на Търновската конституция.